Забавим студио, сме видали как става в 12 и 13. За 12 имаме нужда с технология. Не, имам предвид. Това не мога да го върви с схема. Там. И пак идваме на момента, който гледа този филм. Те много се напълнат, каква порва беше стира. Не мога и багера. Какво стара? Не може да му се просече боята. Путът бензин, значи камион бе. Съмнявам се, че имаме стуба в бензин изобщо некъде. Що? Да ми даде ония ден и седеше до рамката, че дали не прибрана после. Коя така? За 35-ките, дето беше тук на местото на агрегацията в момента. Да, сетих се. Само като захранилите векци, това да ги пали на дигаме. Как им връзват платното, вие ги захранили. Мога да ги запаля и ураби. Да, забравих, това още видех, че го оправя. Добре, дори. Мога тогава му 15-20 минути да получи частата за той. Защото пак ще да са пратили двете трените да правят наш глас. Те другите не знам какво правят. Аз ти кажа, седят до една направена рамка на тези моите четирима и гледат как Драго дига. Това ти казвам, двете трените се мъчат една малка тълбичка да връзва платно. И ако може да им помогнете, това беше думите.